Обединение между ЦСКА и Левски преди вечното дерби в българския футбол. Двата клуба се обявиха категорично против употребата на сигнални рекети по време на мача на националния стадион в неделя. На проведена среща относно сигурността на фенове и официални лица, ръководствата на двата клуба и представители на СДВР са изразили своята обща позиция – да бъде следван добрият пример от предходното дерби. На срещата се очакват около 30 000 привърженици, като за реда ще отговарят стотици полицаи и 2 охранителни фирми. А след първия си гол с екипа на ЦСКА, новото попълнение Йоанис Питъс говори пред Нова за предстоящото дерби и очакванията за своята роля в отбора. Кипърският нападател се разписа при победата на Тарда в четвъртфиналния сблъсък за Купата на България. Този тип мачове са причината, поради която хората обичат футбола. Нямам търпение. Ще направим всичко възможно да се подготвим по най-добрия начин. Знаем какво означава дербито за феновете и за клуба. Несъмнено, всеки един от нас ще даде 100%. Пита се надява дебютното попадение да помогне за позитивна тенденция в представянето му. Имах нужда от този гол. Понякога изпускам лесни ситуации, но вкарвам подобни. Сега, след като вече успях да се разпиша, мога да започна да бележа и по-често. ЦСКА е специален отбор. Както казах и първия ден, аз съм тук, за да помогна на клуба да расте. Надявам се, че ще можем да празнуваме и да спечелим трофеи в бъдеще. Дербито от ЦСКА Левски е тази неделя от 14 часа пряко по Диема Спорт.